И така, уважаеми зрители, стъпваме на политическия терен след този обобщен материал за доброволците ни в чужбина на Натали Пашева, заедно с пиар-експертът ни Дамал Гафари и колегата, журналист, водещ на контракоментара Асен Генов. Здравейте, господа, и добре дошли. Добър ден. Добре заварили. Видяхме това видео за организацията на вота и доброволците, които се включват в него зад граница. Какво обаче предстои да се случи? Тук имате ли ви опасения? Даже знам, че не сте експерти по организацията на изборите, но спокойно ли ви изглежда към момента обстановката? Те първа ще се разнасят машините, те първа ще се снабдяват и местата с бюлетините. На места има въпросителни за допълнително закупуване на урни в Монтана, ако не се лъжа. Миналата седмица Биляна Борисова ни разказа за такъв проблем. Но като цяло... За мен най-важно е усещането сякаш за безнадежност. Тази кампания не е оптимистична. В нея ние не виждаме нещо, което ни се предлага по-добро или няколко алтернативни добри неща, между които да избираме. По-скоро струва ми се за пореден път, чупим рекорди, за пореден път 6, 7 и 8 сигурно предстои вече се обсъжда дали ще има нови извънредни избори, предсрочни избори в България. Ние сме изправени пред същата тази риторика, която ни вкара до сега няколко пъти подред в избори. Възможен ли е скандал отмяна на машинното гласуване в последния момент, както гледахме? О, не, много е спокойно и сега няма политически заряд около такъв скандал. Това беше необходимо на предходни избори, когато трябваше темата с машинното гласуване да бъде употребена по конкретен начин. А сега струва ми се безмислена и защото в крайна сметка да спорим около това опасен или безопасен един принтер е наистина даже не е детинско. Това е просто глупаво занимание, струва ми се. Господин Алгафари. Аз виждам, че нещата са съвсем спокойни. Успокоиха се големите страсти, позатихнаха. И сега кампанията, почти няма кампания, но си върви съвсем лежерно, защото е ясно горе-долу как ще бъдат подредени политическите формации. По-скоро, според мен, е време да започнат да се разбират. Кой с кого, как ще бъде. Кой с кого да се разбира? Някой с някой да се разбират как ще се направи някакво правителство след изборите. Тъй като моето очакване са, че първите две политически формации ще имат достатъчно гласове, за да могат да създадат собствено правителство, само на тях двете, но са се зарекли, че няма да правят само те двете, ще се търси вариант с някои от по-малките формации. Според мен такива преговори текат в момента. Между кои? Извинявайте само, господин Генов. Много ми стана любопитно, господин Гафари тръгна да говори в конкретика. ГЕРБ и Движението за права и свободи да търсят варианти с някои от по-малките, които ще бъдат. Дали ще бъдат БСП, дали ще бъдат Има такъв народ, но някои от тях трябва да направят така, че да дадат възможност. А ПП-ДБ къде са в цялата... Както виждам, те тръгват много с летящ полет надолу. Каза, ако Бойко Борисов и Пеевски са начало на ГЕРБ и на ДПС, няма да говорим за коалиция. Най-вероятно Бойко Борисов трябва да каже, ако начало на ПП са Асен Василев и Кирил Петков и Денков, и те няма да искат. Това са приказки такива на малки деца. Не смятам, че това е логиката. Трябва да търсят съвсем друга логика, ако търсят някаква държавност и държавническо мислене. Другото е детска градина. Господин Генов. Това е хубав и интересен акцент. Нека да вземем повод и да дадем пример с европейските избори. Ето, чухме от госпожа Урсула фон дер Лайен, че тя ще търси взаимодействие с фракцията, към която принадлежи Джорджа Мелони. Това е един, без да го оценяваме дали е верен или грешен политически ход, това е един стратегически правилен ход, защото предварително се оповестява едно вероятно, възможно и може би не съвсем популярно политическо действие след изборите. Но ние го виждаме заявено в началото, окей, може би не в първия ден на кампанията, но в достатъчно ранен период от самата предизборна кампания, заявено това действие, за да могат да бъдат обсъдени негативите, позитивите или евентуално негативния ефект от това да бъде обран по време на кампанията. Но след това вече няма да има изненада за самите избиратели. У нас това нещо ние не го виждаме и не го виждаме за пореден път. Ето отново господин Алгафари говори, нали, за възможни постфактум след изборите на 10-ни, когато е фактическия ден за размисъл в България, винаги денят след изборите. И ние ще започнем да обсъждаме, да анализираме, да предвиждаме кой с кого какво ще направи в парламента. Но тази заявка за предварителните цели, и от тук казах, нали, за надеждата, ще се върна към своите думи, оптимизма и надеждата в предизборната кампания, ги няма. Ние чуваме само кой с кого не може. ГЕРБ и ДПС отричат помежду си каквото и да било вероятно, защото Борисов
нали, подозира някакъв негатив постфактум, нали, след изборите, ако нещо направи с ГЕРБ, с ДПС, извинявам се. Самите ДПС, те пък сякаш нямат още куража да кажат: ми до сега омръзани да бъдем тайните невидими балансьори, искаме вече пряко да участваме в изборите. Оттам и онези спекулации, кой иска да става президент, кой иска да става премиер, нали, и това го обсъждахме на някаква фаза от изборите. Продължаваме промяната. Демократична България сега отново вкараха наратива, нали, за мафията, за борба с корупцията. Пък след изборите, ако има достатъчно голяма тежест, може би ще им се наложи в движение да преосмислят тези свои концепции, да търсят партньори. Това не е, струва ми се, адекватното политическо поведение. Адекватното е да кажеш предварително: ние отиваме с тези цели, това са нашите възможни партньори, приеди какви си условия. Не го виждаме. Това е честно пред избирателя, в крайна сметка, да знае къде си дава гласа, да, а не после да се дават обяснения. И това е оптимистичният, това е надеждата. Отиват там, защото искат да направят еди какво си след изборите. Уви, това не го чуваме сякаш. Проблем ли е това, господин Алгафари, като пиар експерт ви питам за воденето на кампанията, и всъщност феномен ли е това като нещо ново сега, или просто си от край време така? Политиците, понеже е по-удобно да изчакат, да си предвидят резултатите, да видим какви ще са резултатите, да си направят сметките и чак тогава да изненадат избирателя с една или друга конфигурация, която сега не на всички избиратели се харесва и допада. За съжаление, политиците много се интересуват от това какво биха евентуално си помислили перифериите. Защото твърдите им ядра ще гласуват за съответната партия, а ако ще, каквото ще да стане, да се срути света, те пак си гласуват за тях. Според мен по-скоро трябва господин Борисов и политическа партия ГЕРБ да приемат, че Движението за права и свободи са фактор в обществото ни. Че те представляват една немалка част от гражданите на България. Те имат същото право да участват във властта съвсем ясно, съвсем видно, както всички останали, и това не е срамно. Напротив. А защо тогава повечето коментари на политическите наблюдатели са категорични в посока на това, че Борисов няма да иска да направи коалиция с ДПС? Дори защото да им стигат на двете формации... Той самия го каза няколко пъти. Еми, защото смятам, че има все още някакъв срам, който е от годините отпреди, а би трябвало това нещо да се поправи и да се спре. Тъй като моето предположение, че политическа партия ГЕРБ заедно с Движението за права и свободи ще направят достатъчно гласове, за да имат над 121 народни представители, би било хубаво да се каже от сега: ние и сами да сме само двете политики, ще направим правителство, но ще търсиме за еди какво си и други политически формации. Ако искат от ППДБ, без еди кой си, които са ясни шарлатани, мошенници и така нататък, както ги наричат, или да търсят от хората на Слави, или да търсят от хората на Българската социалистическа партия, включително даже да търсят от Възраждане, както преди малко казват, напълно е възможно да се случи и нещо подобно. Господин Генов, как ви звучи? Това е много сложен разговор, защото аз самия, като един от активно ангажираните с онези процеси през 2013 година, няма как с лека ръка да кажем: и няма проблем Пеевски да управлява. Има огромен проблем Пеевски да управлява и не по-малък проблем... И не по-малък проблем е присъствието на ДПС по този начин в властта. И това е част от нашия цялостен разговор за това в какво се превърна всъщност прехода, нашият преход. Ако има някакви негативи, свързани с начина, по който се реализира прехода, ако щете дори трансформацията на политическия монопол в икономическа доминанта в български обществен, икономически и политически живот, това стана с активното участие на Движението за права и свободи. Това не бива да го забравяме нито за секунда. Онази фраза, тя все още е актуална и жива. Кръговете, обръчите от фирми, аз разпределям порциите. ДПС до сега участваха и все още участват, струва ми се, по този начин в политиката, като един разпределител на обществен ресурс, разпределител на поръчки, да го кажем така, и захранващия фактор за обръчите от фирми. Господин Пеевски с неговото, макар и по един вътрешен за американското общество и финансово и политическа система закона Магнитски, той продължава да е санкциониран по този списък. На мен не ми е известно и съм дълбоко убеден, че той няма да излезе от този списък с някакви политически ажиотажи, нали, международни, показвайки, позирайки като евроатлантик, като ревностен застъпник и защитник на Украина и така нататък. Пеевски е същият този Пеевски, който скандализира огромен процент от българското общество през 2013 година, когато за няколко дена, за един уикенд, беше шеф на Държавната агенция за национална сигурност. И той е същия този човек, който държеше един огромен сегмент от българските медии. Той е същия този човек, чието медии настройваха и разделяха обществото с език, който е недопустим не само в политическата сфера, но и в медийната и в обществото.
И няма как с лесна ръка, убеден съм, Борисов реализира, осъзнава това нещо, за да го допуснеш да толкова това близо до властта, че да заявиш, аз ще управлявам заедно с Пеевски. Това би било, ако не самоубийствен, то поне доста силно унищожителен политически ход. Така де, обаче, последните 9 месеца в редовния кабинет ДПС си бяха пълноправен партньор. Не, те не бяха пълноправен. Добре, те бяха, не бяха скрития в... партньор заради политическото неумение на ППДБ да артикулират своята собствена позиция. Те го оставяха да доминира. Самия господин Пеевски беше в ключови срещи с протестиращи, разрешаваше въпроси, потушаваше напрежение. А зависеше ли от него това решение? Промени... Това решение зависеше от управляващото мнозинство, в което участваха ГЕРБ, СДС и ППДБ е, и от изпълнителната власт. Пеевски взе една чудесна поза. Той може би трябва да получи, ако не е Оскар, то поне Аскер, нали, за актьорско майсторство. Той наистина позираше много добре като решаващия проблеми. Но всъщност неговият глас беше равносилен на останалите 239 депутата в Народното събрание. За друго се замислих аз. Всеки депутат можеше да играе тази роля. И оттам тръгнах да споделям виждането си. От една страна казваме категорично не е коалиция с ДПС. Добре. Обаче от друга страна допускаш ДПС част от коалиция, ама не на разписано споразумение. Не за щастие не зависи от нас да кажем дали не. Ние така можем да коментираме опциите. Опция ДПС и ГЕРБ съществува. Каква ще бъде политическата цена и за двете формации тепърво ще предстои да видим. Сега аз не съм убеден, че самият електорат на ДПС е еднозначно настроен към господин Пеевски. Това е електорат, който е свикнал да приема едни други имена на политици. Очаквате ли изненади в това отношение? Убеден съм, че не е лесно за огромния процент от избирателите на ДПС с турски имена да приемат господин Пеевски. Убеден съм в това нещо. Дали ще има изненади, ще видим, разбира се. ДПС са доказали, че умеят да мобилизират почти 100% в своя електорат. Добре, господин Алгафари, вие какво мислите? Първо мисля, че не е проблема в господин Пеевски. Господин Пеевски е върхът, лидерът на Движението за права и свободи към този момент, заедно с господин Чакъров. Двамата, и всяко едно негово появяване по медиите или пред протестиращите, това означава, че парламентарната група на Движението за права и свободи стоят за тези думи на техния към този момент настоящ вожд. Дали може да се управлява с тях? Да се върнем малко по-назад в годините и ще видим как почти всички политически формации са получавали властта благодарение на Движението за права и свободи и след това са се опитвали да си обърсват задните части с Движението за права и свободи, което най-малкото е непочтено и нечестно. Политическа партия ГЕРБ трябва да разберат, че в България има, съществува такава сила и тази сила, Движението за права и свободи, е унази, която може да даде властта на този или онзи, ако върват в една правилна посока. А да говорим, че господин Пеевски е бил с медии, това много всички настойваха. Това е, което казвате за правилната посока. Коя е правилната посока? По тази, която вървим към евроатлантизма, към влизането ни пълноценно в Шенген и в Европейския съюз, към това да застанем на позицията, която е срещу опасност от Русия и тяхната намеса. Това са някакви много по-големи опасности от това, за което говорим. Но да говорим, че медиите на господин Пеевски са настройвали едните срещу другите, ми спомням си как настройваха тези от ППДБ. Как се настройваха хората срещу политическа партия ГЕРБ, как президента ги настройва срещу Бойко Борисов, как се стигна до включително до арестуването на Бойко Борисов. Не е това нещо. Това са такива все още дребни политически заигравания, с които трябва да се спре и да започне да се мисли държавнически. Ако искаме тази държава да върви по някакъв начин напред. Но да дадем избирателите, цялата власт на Движението за права и свободи и ГЕРБ, и в един момент те да я дадат на ППДБ, защото ще има 30 народни представители, смятам, че пък е абсурд. Нали? Това вече се случи, видяхме, че е глупо. Господин Генов, добавете, ако имате нещо, разбира се, по този въпрос, замислям... но искам да ви попитам. Минимизира ли се онази спойка, която определяме като геополитическа ос, за сглобяване на същата тази конфигурация, мнозинство имам предвид, за подкрепа на един кабинет? ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС. Говоря за подкрепата към Украйна, геополитическата ни евроориентация и така нататък и така нататък. Пак ще разгранича нещата. Заявката с намерението и желанието да се харесаме на нашите европейски и североатлантически партньори и съюзници, това е едно. Реалността обаче говори нещо по-различно. Да, между заявката на ГЕРБ, СДС също в тази група и ДПС за евроатлантизъм, нея има тази заявка, ние я виждаме,
ако щете, дори реализирана частично през безизходицата, в която се намират в момента самите те. Те не могат да играят срещу тези правила, грубо казано, разговорно казано. От друга страна обаче не можем да изолираме и фактите от миналото. Далеч не е така, че господин Пеевски не притежаваше медийна империя, казано пак разговорно. Той беше определен и в чужди медии, като външни за България медии, като медия могъл, българският медиен магнат. Беше определен като такъв. Не едно и две издания, не една и две електронни медии бяха под негов пряк или косвен контрол. И той човекът, чието издания разпространяваха по 100, по 200, по 300 страници цветни книжки с конкретно атаки срещу дадени тогава видими в публичното пространство личности. Аз имах честа да бъда чест гост на публикацията на тези издания. И сега връщаме се към разговора какво може да стане. Това са тези партии, нека да припомним. Турски поток през България, кабинета Борисов, 100%. Така го наричат медии, но да, но то е продължение на турски поток през България към Сърбия, Унгария и нататък към Австрия. Балкански поток. Сюжета КТБ с яркото участие на ВТБ в българската икономика. Това беше също тогавашното трио, господин Цветан Василев, господин Пеевски и един ваш колега, наш колега, медиен човек, нали, който след това се опита като евродепутат и като политик да се реализира. Това е този порочен модел на съществуване, на функциониране на българската медийно-политическа система у нас, чието лице, увие господин Пеевски, той трябва от това първо да се изчисти, за да приемем за чиста монета и да повярваме безрезервно в неговата евроатлантическа ориентация и евроатлантически действия. Всичко останало, за съжаление, според мен е опит да се заиграят и двамата господа, и Борисов и Пеевски, с евроатлантическата теза, просто защото това е в момента вярната позиция в историята. Ако трябва да обобщим тогава, това е вашата прогноза, какво ще се случи като конфигурация? Кои са най-възможните? Най-възможните са, най-разумните са Движението за права и свободи и ГЕРБ да направят правителство и ако успеят да убедят някой от ДБ евентуално да участват или да убедят хората около Слави да участват, ще е още по-добро, за да има по-голямо мнозинство в новото събрание. Казвате обаче ДБ, не казвате ПП-ДБ. Не, ПП, вече те са заминали. Това са хора, които са доказали шарлатани. Така коалиция сега? Да, коалиция са били, всеки със всеки е бил. Все пак онези са в семейството на ЕНП и би трябвало и логично да бъдат заедно с ГЕРБ. Така че най-вероятно, ако се намерят оттам достатъчно разумни хора, които да мислят малко по-държавнически, отколкото как да крият всички тия записи, които излезнаха, или да, тия истории с митниците, или тия истории с пуделите и кучетата, да имат си, може би, там някакви по-почтени хора, които да направят нещо и да изолират тези шарлатани, които влезнаха. Малко по-рано, между другото, в един друг разговор казах, че сме държавата на записите от доста години насам, не са само, да бяха само тези последните, които излезаха. И не са само пачките на пудела снимките. И само тези снимки, да, от години се радваме на такива. Това е възможният сценарий, наистина, може би най. Ако се доверим 100% безрезервно на социологическите проучвания, това може би е най-лесният за реализация сценарий наистина ГЕРБ, СДС и ДПС заедно. Интересно ще ми бъде да чуя позицията на лидерите на СДС като част от коалицията ГЕРБ-СДС за евентуално партньорство с Движението за права и свободи, тъй като знаем какво се случи исторически назад във времето, ако щете дори през падането на кабинета на Филип Димитров и тогава кабинета на СДС. Това е възможен сценарий. Аз лично смятам, че лидерите на Продължаваме промяната и Демократична България, които оцелеят от тях след изборите, трябва да свикнат с мисълта, че е възможно да бъдат една много силна опозиция. А няма по-благоприятна почва, струва мисля, да си опозиция в България срещу ГЕРБ и ДПС взети заедно и една напълно обезличена българска социалистическа партия. Това, което каза господин Гафари, е много интересно по отношение на ДБ, че ГЕРБ могат да се заиграят. Не обичам да използвам между тази метафора, да. Обаче сега това ми идва. Борисов го прави, да. Да се взаимодействат и да се Да, възможно ли е това отлюспване от ПП? Напълно възможно. Виждали сме какви ли не варианти. Когато пада правителството на БСП на времето заради онази група от хора, които бяха се отцепили, които бяха решили вече по друг път ще върват, Камов и така нататък, случвало се. Случвало ли се при СДС и отлюстванията? Случвало се. Напълно е възможно, тъй като е видно, тъй тази партия от ДБ са от двете формации са достатъчно обиграни вътре, достатъчно добре знаят какво е по-важно за България. По-важно е да имаш държавническо мислене, отколкото да подкрепяш едни шарлатани, наречени от техния създател. Това е вярна посока на разсъждение, между другото, нашият разговор в момента, която продуцира.
Да, политически семейства са важни. И да, продължаваме промяната и Демократична България, тази сложна конфигурация от разнородни политически субекти, трябва да намери своята ориентация. Не случайно дадох примера с Урсула фон дер Лайен и Джорджа Мелони предварително, в началото на разговора, те предварително заявяват какво. На мен ми е трудно да приема логиката, при която ти тръгваш към Европейския парламент, но казваш, след това ще реша към коя европейска фракция ще принадлежа. В ППДБ единствено ясни са, едни вече отпаднаха, те тръгнаха по свой път, нали, Зелено движение, единствено ясни са демократи за силна, ДСБ, Демократи за силна България, чието представител все още е действащ евродепутат. За другите ние те първо предстои да разберем, а сякаш те не са много склонни да се явят предварително това. И да, България, и продължаваме промяната, не са много склонни сякаш да кажат ясно, нашето политическо семейство ще бъде това. А защо? Защото от това следват други идейно-политически ангажименти, които трябва да приемат пред своите избиратели. Благодаря ви, господа. Ще ви очаквам и след 9 юни, за да видим всичко това, което изговорихме. То не беше малко. Даже проиграхме различните конфигурации, които са възможни. Дали след като избирателя отреди своя вод, на практика ще бъдат реализуеми? Дано не е един друг 9 юни от историята на България. Благодаря ви. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред.